Здравейте, аз съм Прочестър и това е Казгерл и днес ще играем Майнкрафт. Ще ви покажа доколко съм се развил в мой сървър. В смисъл, то не е сървър, но тук влизат няколко хора чрез промастер и така нататък. Така. Това е Казгерл. Значи, това е нещо като спаун на сървъра. Не е дейте игри, вложете по-големите ранкове и така нататък. Продължаваме напред. Ще ви кажа малък шоп, в който съм го направил вече, довърши го. Много сори за бъга, малко чай само да правя тук. Много жестоко бъга. Нищо. Все пак виждате. Така, това е хранилище и така нататък. Този сървър, аз съм абониран, явно, и така нататък. И това също е част от това цялото е кандидатура за Евилкрафт. И очаквам да съм пред вътре. И така нататък. Не знам. Това е за сега. Нали, този сървър. А сега мисля. Браво! Казгерл, изчезнаха ми сървърите отново. Браво за тебе, затова да поздравявам. Мерси. Чай сега ще видя. Играя в един сървър, не съм се развил много, защото преди се каше Белотински, но сега е Метрополис. И така. Влязах в Метрополис наскоро. Сега ще ви покажа горе-долу доколко съм за такова. My God. Не пускам. Не пуска. Много кофти не му пуска. Като не е много важно. Така нататък. Ще създам сървър, който е на оцеляване. Така. Добре. Свят ще е как да се оцелява. Как да се оцелява, така да е. Да, на сървър. Пак се извинявам за бъга, но няма как. Как Гиро, що мъкна, ма? Те се заглушавам да ме слушат хората с този звук, ако бръмчи. Не, той не бръмчи много. Ако без това се снимам на лайкам, то ще съм много яко. Ок. Ахо! Заглуши. Аре бе, то свят много бавно зарежда. То ще ми свърши времето за клипа. Добре, сега какво стана, бе? Мега тъпото. Зарежда, ама колко време зарежда, то... Гледай. Само една минута го чакам зарежда. То е сигурно заради бандикама, ама... Али, тръгвай, бе. Кидеш.
Много кофти място. Не спря ми бъга. Много спирхал. Така, първото нещо, което е, като започнете да оцелявате, е да съберете дърво. Най-важното нещо, когато се започва. С това почнете да съберете дърво. Значи, ако времето евентуално не ми стигне, за това ще продължим. Ще продължим по-късно. Не по-късно. По-нататък. Така. Аре, коста сапе. Бах ти. Най-накрая. Така. Знаете ли какво? Няма стане работа. Така. Аз съм Прочестър, не го забравяйте, абонирайте се за мен и надявам се да съм приес кандидатурата в Evil Crafts и така нататък. Това е.